Здравейте, YouTube, аз съм Дострей Хантер. Днес ще ви покажа моята томбола в белотински Майнкрафт. По време на клипа ще ви обясня какво се прави. И така, ето е моята къща. Това не ви интересува толкова. Така, който се абонира в клипа и хареса го и в коментар напише името си, ще му дам за първо място след това с наградите 20 блока редстоун, 2 стака смарагди, 3 стака айрон, 1 стак лед, 2 стака стоун и 2 стака 55 дърво. Ето ги броните. Стак легендарки, стак тиквени пайове, меча е силен, перла, 16 перли, 3 стака дъма, говежда пържола и това е отварнал устойчивостта, разплисква се, отваря на силата и за скоростта. Ето ги наградите за второ място, за което втори направи това, което казах. Почти същите с наградите. Меча е по-слаб, с енчантване има по-слаби отвари. И ето го и за трето място. Наградите не са много различни, но тук бойните меча същите, но има 2 отвари. А останалите, които се абонират, ще получават по 3 стака диаманти и така нататък. Също към наградите, ако пишете в коментарите, ако искате да раздавам брони като награди, да правя още такива томболи. Надявам се да ви хареса. Срокът е до краят на месец април 2014 година. И довиждане от мен. Чао!